След като сте били на среща с Майя, идвате при мен за индивидуална диагностика на апарата. Това, което ще направя аз, е да събера възможно най-голямата база данни, която ще включва вашето емоционално, психическо и физическо състояние. Въпросите, на които може да отговори апарата, са безброй и те ще бъдат много, ама наистина много полезни за всички мои колеги. Ани вече е била при мен, така че тя ще разкаже какъв е нейният опит от апарата и срещата с него. За мен беше доста интересно. Вързаме с закитките и заглезените за главата, пуснем едни тоци. Каза ми да мълча 5 минути и в един момент машината започна да ми задава въпроси, което за мен беше най-интересното нещо, защото до сега не си бях комуникирала с машина. И когато машината те пита колко удовлетворен се чувстваш от живота и ти седиш и се чуеш какво да отговориш и всъщност знаеш, че не можеш да я излъжеш, защото тя го е хванала. Та беше доста забавно. Каза ми какво е нивото на стрес. Когато бях в бърнаут, бях на 15 000 беше нормата, аз изкарах 30 000. И ме изкара, че съм в процес на изтощение, че съм изтощена, ментално изморена. Беше уникално, седиш и една машина ти казва ти как се чувстваш вътре в теб. Беше много готино. И много приятната част беше, че в един момент започнах да се чувствам супер спокойна, много улекотено ми стана, защото машината може не само да диагностицира, но и да те балансира в този момент. И аз се почувствах наистина много, все едно ми падна нещо тук от сърцето. Много беше приятно. И всъщност това е единствената среща, в която са двама специалисти заедно. Всички други срещи преминават само с един специалист. Това е така, защото на такава среща, в която вие сте вързани на апарата, по вас протича ток, на вас ще ви бъде интересно какво казва машината. Т.е. вие говорите с Вили в този един момент. Само че докато вие говорите с Вили, аз наблюдавам вашите реакции, записвам всичко, което машината подава. От изключително значение може да се окаже нещо много малко, като имаме дисбалансиран невротрансмитер, да кажем габа. За вас това няма да означава нищо, вие няма да разберете нищо, но за нас като специалисти тази малка частичка информация означава ужасно много неща. Тя може да обясни състояние като депресия, като паника атаки, като високи нива на стрес и ние трябва да знаем, че това е неврохимичен процес или някакъв друг дефицит на вашето тяло, който първо трябва да коригираме преди да стартираме менталната работа с вас. След като сте минали тестовете при Майя, след като сте минали индивидуалната диагностика при мен, отивате при следващия специалист, това е Петя, която ще изготви вашия хомеопатичен профил.